бази от данни, something like that. Правихме база от данни за... не помня за какво дори. Ама трябваше да знаем как се дропват бази от данни, трябваше да знаем как са... Yeah, that's it basically. Как се правят, как се дропват и то. Взехме и Truncate. Предполагам знаеш какво е Truncate. Никаква идея. Ами като дропа, само че вместо да... Нали, примерно drop table. Вместо да... това изструва цялата таблица, а пък като направиш Truncate table, изструваш само данните от таблицата, обаче таблицата си остава. И човек, какъв момен въпрос видя в лекцията? Трябва ли първо да се транкетне една таблица преди да я дропнеш? Yeah. I mean...